поредна победа. До кога? Ами мислим да продължаваме така до края на сезона. И днеска се радвам, че успяхме да съберем целия отбор, защото предните два мача имаше доста контузени. Днеска събрахме, показахме много силна игра. Искам да благодаря на момчета от Silver Club. Много силно играха и те. Но мислим до края на сезона да продължаваме така по същия начин, само с победи. Отразява ли резултата играта на двата отбора? Изглеждаш, че това е една от най-трудните победи до момента. Ами да, точно така. Доста трудно беше. До последно, нали, бихме там с 4-5 гол разлика, обаче много силно играха момчета и не беше толкова лесно, както изглежда отстрани. Пореден силен матч за теб, до кога ще продължаваш с головите? Ами, да се надяваме живи и здрави още, ако има, ще е добре. Запазили си няколко и за баражите с Черноморец? Да, там е най-важното, там се надявам всичко да е нормално и ако може да вкараме отборове в група.